Здравейте, казвам се Богдана Котарева от София. Актриса съм, говоря английски, френски и италиански език. Завърших образованието си в Париж, театралното си образование. Част съм от компанията за театър Пани Бутон театър и нашия последен проект се казва Синята врата, брак без приказка. Може да го гледате в театрална работилница с Фомато. Имам шофьорска книжка, обичам морето, спорта, пътуванията и такива неща, които почти всеки човек обича всъщност. И това е. Благодаря ви и ще се радвам да работим заедно.